Това е второто издание на София Гитар Фест. Върви според планирането, дори още по-добре. Днес сме в втория ден на фестивала. Вчера открихме с един незабравим концерт на Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Целият парк НДК беше преизпълнен с музикални фенове и беше прекрасно. Както виждате, е многокомпонентно събитие, което включва целодневни безплатни обучения за всички нива и възрасти китаристи. Имаме безплатни обучения за напълно начинаещи, за ученици и малко по-напреднали, както и за професионалисти. Също така имаме целодневна сценична програма, имаме прекрасен арт-базар с винилови плочи, продаваме там и всякакви произведения на изкуството на български автори. И разбира се, имаме този прекрасен щанд на Money Shop. Тази година ще подарим в томболи 3 наистина невероятни китари и всеки, който присъства на фестивала, има шанс да спечели някой от тях. Присъствието на Money Shop е екзистенциално за фестивала и откровено мога да кажа, че фестивала не би могъл да съществува без тяхната подкрепа. За нас е много важно да създадем събитие, което е достъпно за абсолютно всички, достъпно като културно съдържание, като вход свободен. Ние не бихме могли да вървим напред без тях. Също така в лицето на Money Shop ние виждаме съмишленици, споделяме най-съща ценностна система и сме им безкрайно благодарни, защото всичко, което се случва, е благодарение на тях. Money Shop – магазин за пари.